Здравейте, любители на морето! Днес е слънчев ден и ще се разходя по брега на морето до нос Свети Атанас и ще ви покажа природните скални образования на Бяла. Елате с мен! Този огромен камък скала е от праисторическата ера. Появил се от гигантския метеоритен удар, причинил края на ерата на динозаврите. От скалните късове се добива глина, която е лековита за кожата. Много туристи минават от тук и се мажат с тази глина по цялото тяло, за да могат след това, когато глината засъхне, да се измият и кожата им става гладка и хубава. Тези седиментни скали са от периодите Креда и Терциер. Това са мергели, които са тъмни и меки скали с глина и минерали, както и варовик. Можете да видите изваяните форми на дупки в скалите, които съдържат каменелости на праисторически морските ралежи и планктони. Назъбените скали са се появили от рушените на други скали, а непрекъснатият скален профил е много висок и затова са сложили мрежи отгоре, както можем да видим. За стабилизирането им, за да не паднат скални отломки. Пристанището от другата страна. Има тук много миди по пясъка. Разходката ми ме доведе до сенчестия край на нос Атанас и виждате ето там лодки и рибари. Трябва да се стъпва внимателно, защото можете да се подхлъзнете, защото скалите са хлъзгави и мокри и терена до място каменист. Вече сме до Свети Атанас и крепостта Бяла, точно на седиментните скали над нас. Крепостта е построена от римляните, засели се в този малък град. Може да се посети от семейства и да се видят изваяните от глина делови за вино и котвите, останали от мореплавателите и техните кораби. Тук е каменист бряг и проходимостта е трудна, но ето, че стигнахме до края и сме на нос Свети Атанас. Виждаме как е изваян брегът и колко остър носът му. От другата страна е заливът с пристанището. Има водорасли и мъх под мен и още веднъж скалните дупки, които можете да видите. От другата страна на белите скали на Бяла, както можете да видите, те са природно богатство и се пазят и съхраняват по начин, който е много достоен за чест. По брега има много водорасли. Виждаме малки ракови обвивки, покрити с мъх и скалния релеф отново. Хайде сега да се връщаме обратно по брега. Много приятни вълни, слънцето пече силно. Тези малки пещери в скалата са се появили от подпочвените води. Влагата прави дупки на карстовите скали. Най-голямото удоволствие е да се разхождаш по брега и да се любуваш на морето. Водата е чиста и много топла за месец август. Аз съм тук през месец август и слънцето пече ли пече. И така, там където има водорасли, водата се пречиства. Сега хайде към другият бряг. Вълните са големи, можете да видите, навсякъде има камъни. Водата е кристално чиста. Виждате от пясъка на брега. Да, ето там. Брегът става по-голям от тук. Колко е красиво в тази горещина, е важно преди разходка да си вземете вода с вас. Шапка, за да ви предпазва от слънцето и да се намажете обилно с слънцезащитен крем, защото в
следобедните часове слънцето е много силно и можете да получите слънчев удар или изгаряне. За това винаги или шапка, в прекрасни случаи шапка, слънцезащитен крем и нещо отгоре, за да ви пази раменете, краката, да сте облечени, когато правите разходка по брега на морето. Това е влогът за днес. Силно се надявам, че ви е харесал и ще ви очаквам отново. Вървите пеш, както казах, дълго време. Пожелавам ви хубав ден и само усмивки. Направете нещо ново за себе си, разходете се, потренирайте и бъдете усмихнати. Чао!